Северо-западното балканско градче Чипровци вече не е познато само с уникалните си шарени килими, а и с авторската крафт бира, разказва ни младият предприемач Цветомир Стефанов. Аз съм инициатора на заниманието, моето семейство ме подкрепи и заедно започнахме това приключение. Започнахме с наемане на помещението 2020 година, март месец. Официално взехме последния документ, който ни беше нужен за да започнем дейност, а именно лиценз от агенция Митници, юли месец миналата година, 2021. Капацитетът на пивоварната за една варка е 170 литра, което са 500 бутилки 330 мл, като месечно можем да произведем до 10 000 такива бутилки. На този етап сме пуснали на пазара 3 стила бира, светъл ейл, червен ейл и портер, като сега от пролета ще пуснем четвърти стил, американски светъл ейл, който пък ще бъде една идея по-цитрусов, по-плодов, по-ароматен. Пивоварът и собственик е само на 19 години. Рецептите за бирата са предимно авторски. Дори някоя да е заимствана от ранен източник, винаги присъства и собственият почерк. Смятам, че сме първите, които сме правили бира, освен някакви германци в миналото, тъй като Чипровци е родарско селище, имало саксонци. Те, ако са правили бира, нямам такава информация, така че смятам, че ние сме първите, които правят бира там. Със сигурност сме първата пивоварна. Първата пивоварна в Чипровци и като цяло първата занаечийска пивоварна в цяла Северо-Западна България. Занаечийска пивоварна имам предвид да се произвежда бирата в малки партиди, с качествени суровини, с много любов, предимно семейно, нали, по-малки обеми, но много качествени бири. За съжаление, суровините, които използваме, са внос. В България няма създадени предприятия, които да произвеждат суровини за малките пивоварни. Всъщност да кажем кои са суровините. Ние спазваме един немски закон от далечната 1516 година, Райнсхайцгебот, закон за чистота на бирата. Той гласи, че за производството на една бира трябва да се използват само 4 суровини. Това са малц, хмел, дрожди и вода. Малцът внасяме от Гърция и от Германия, хмеловете също внасяме от Германия и от Чехия, дрождите също са вносни, но пък водата ни е българска, чипруска. И ще гуваме за една лула бира, трябва лула чипровска планинска вода. Да. Чипровци, водата е много мека и изключително подходяща за светли бири. Самата технология, може накратко да разкажа. Смесва се малце зърното, натрошеното зърно с вода. Провежда се процеса на озахаряване, който представлява загряване до 60-70 градуса, държи се тази смес час-час и половина. След това време се прецежда само течността, тя се нарича сладка пивна мъст. Варим я, като добавяме хмела, за да приядем горчевина и аромати. След това я охлаждаме, засяваме дрожите, микроорганизмите. Те започват да консумират захарите, да произвеждат алкохол. Това е процесът на ферментация. Той продължава една седмица. След тази една седмица бутилираме бирата, като добавяме допълнително количество захари. Целта е да предизвикаме една вторична ферментация, която също продължава една седмица и по времето на тази вторична ферментация ще се отдели въглероден диоксид, който ще газира бирата. Остана само да я слагаме в хладилника и да пием. Цветомир Стефанов, баща му и чичо му са членовете на екипа в Чипровци. Аз се занимавам с технологичната част, с рецептите. Също, нали, с бизнес страната, икономическата страна. Баща ми, той пък е електротехник, той е майстор на оборудването. Това също при нас е отличителна черта, че оборудването ни не е готова купена инсталация, която да сме поставили просто и да използваме, а инсталация, която ние заедно измислихме и баща ми я сглоби. Третия човек в екипа, това е чичо ми. Той пък се занимава с ВИК, той пък е майстора на пивопроводите в пивоварната. Това е нашия екип. С продукцията си зареждат крафт бирени магазини, бутикови магазини за занаячийски и фермерски храни в Северо-Западна България и големите областни градове. Доста наблягаме на предлагане на пивото в самата пивоварна. Стремиме се да
популяризираме Чипровци и да привличаме повече туристи там, като сме пуснали един туристически продукт. Тур на пивоварната, пътя на бирата от зърно до бутилка. Той представлява обиколка на пивоварната, с мен пивовара. Запознаваме се с суровините, разглеждаме процесът такъв какъвто е. Минаваме през оборудването за производство на бира, оборудването за бутилиране на бира и накрая излизаме, за да дегустираме бирите. Цветомир казва, че промишлените пивоварни не са техни конкуренти, защото продуктите са много различни. Техните бири са масови. Там се цели да се пие количество и да е ниска цената, докато нашият продукт е за неечийски, бутиков, доста повече наблягаме на качеството. Относно малките пивоварни като нас тук в България, броят им е около 10-15. Все още не може да се говори за конкуренция между нас. Пазарът все още не е развит. Има много потенциални потребители, които все повече ще се увеличават и ще опитват бирите, така че по-скоро с нашите конкуренти си помагаме. Пандемията от COVID-19 не им се отразява, тъй като тогава все още имат административна дейност. Ние стартирахме нашето производство, нашата пивоварна, именно във времето, когато беше започна пандемията. На 13 март 2020, когато беше първият локдаун, ние също регистрирахме нашата фирма. Докато най-силно бушуваше пандемията, ние бяхме заети с ваденето на документи, така че не ни се отрази пряко. Хубаво е, че вече произвеждаме бирата, пандемията намалява и се надяваме за бъдеще да не се завръща. На този етап всичките инвестиции, които сме правили в пивоварната, са наши лични средства. Все още не сме кандидатствали по европрограми. Очакваме сега приемите, които ще бъдат есента, да се надяваме. Проект, с който да можем да увеличим мощностите на самата пивоварна. Да увеличим малко капацитета на варката. Иначе, скоро кандидатствахме за едни проекти от Фондация Америка за България, които са за финансиране на проекти именно за развитие на селския туризъм. И спечелихме такъв проект. Той е именно за усъвършенстване на вече съществуващия туристически продукт, пивоварния тур, който правим. Да, и с осъществяването на този проект ние ще пуснем на пазара наливна бира и също ще пуснем местна кухня в самата пивоварна. Да обособим друга сграда, в която да е производството на бирата, докато сегашната сграда да я разгърнаме по-скоро именно с туристическа цел, да правим турове, да правим разни интересни събития там, например да поканим местен автор, който да представи творчеството си, или такива подобни събития, с които да подкрепим местната общност. А защо пък не и да го направим музей на бирата един ден? Да, а с средствата, производството оттам, да го изнесем в по-голям капацитет, нали, да вземем земя, дали ще построим нова сграда, или ще реновираме стара, да я приспособим за производството, да закупим една идея по-голямо оборудване. На този етап младият предприемач не планира да прави насъждения с хмел. Ще се разфокусираме от целта. Количествата хмел, тъй като нали варката ни е малка, количествата хмел, които използваме, са малки, и такава инвестиция на този етап по-скоро е необоснована.